През 2006 година в театър Ефемерид, в сърцето на нормандската земя, на малкото остров Чероа, се случи нещо невероятно. България дебаркира в Нормандия. Веднага вдъхновен и понесен от тази искра, разбрах, че това беше началото на едно дълго европейско приключение и поисках то да продължи този път в България. Общите точки между Патрик Вершорен и мен, в крайна сметка с времето се умножават. До този ден. Когато създадох фестивала Бабел Европа, веднага поканих артисти от изтока. Прага първо, след това и София. Трябва да призная очудването си пред липсата на любопитство от моите съотечественици към тази най-накрая отворена Европа. И после срещнах Александър Чубанов. Той ми говори за своя роден град Русе, за своето желание да направи там нещо, което би смесило културата от произхода му българската и културата, която е приел френската. Добър част на фестивал Бабел Европа в Русе. Успех на всички. Няма връщане назад. Една стара мечта на режисьора, постановчик и хореограф Александър Чубанов става реалност. Фестивалът е открит. Там, където е роден. В града, който напуска преди повече от 20 години, за да стане част от френската култура. И от фестивала в Авиньон, който е моделът. Няколко балкански култури се срещнаха в пресечната точка на франкофонията в рамките на 3 дни. 3 дни, натоварени с събития, които биха напълнили културната програма на града за повече от месец. Доминираха пристрастията на двамата театрали Чубанов и Вършорен. Среща първа с френския театър. Шок за по-консервативните сред публиката. Мисля, че у нас подобен тип театър много трудно би съществувал. Той, неговият експериментален характер го обрича на доста тесен кръг публика. В България няма театър, който би рискувал да прави подобен опит. Добрият автор е този, който устоява на всички стилове, времена и на всички постановки. Има автори, които са забравени, защото по техните творби режисьорите не могат да сътворят нищо ново. Днес никой вече не поставя Виктор Юго, например. Може би един ден това ще се върне, но днес Шекспир е модерен автор и това не е новина. Преди да избера този текст, търсех монолог. Исках да намеря текст, който говори за жените, защото мисля, че от векове светът е доминиран от мъже и че в театралните пиеси има повече роли за мъже, отколкото за жени. И защото за мен е важно да работя върху света на една жена и да почувствам как една жена вътре в себе си приема нещата като мъж. Това е пиеса, написана от млад румънски автор, която преди 2 години бе обявена за пиеса на годината в Румъния. Ние работихме заедно по постановката и обогатихме спектакъла чрез импровизациите на актьорите, нещо, което не се е правило много в Румъния преди това. В пиесата се говори за това как комунизмът е повлиял върху живота на младите в Румъния.
Am cravata mea, sunt pionier. Hai toată lumea, hai. Hai, hai că știm, să știi câți doar români aici. Hai măcar românii, hai, nu vă ascundeți. Da, hai că nu râdeți, cântă. Am cravata mea, sunt pionier. Și mă numesc cu ea, sunt pionier. Papa e rentré ivre, comme d'habitude. Il a baisé maman toute la nuit. Et le lendemain, on a appris que l'Union soviétique n'existait plus. Papa était heureux. Papa? Il paraît que je n'ai pas eu de pays dans mon enfance. Преди 6 години завърших театралната консерватория в Букурещ, след това спечелих стипендия във Франция. От 5 години живея в Париж, където създадох своя собствена компания, а от 2 работя между Румъния и Франция, където правя проекти като FAC Europa. Браво, Маюки! И си ce soir on allait y faire un tour? L'histoire de Murder, c'est devant tu! Театър Ефемерит, хотел на прогреса. Адаптация по романа на Пол Маргюрит и Гюстав Мирбо. Спектакълът скъси дистанцията актьори публика до минимум и пак ни върна към празнотите в репертуара на българските театри. Техните представители демонстрираха необяснимо безразличие към фестивала, в частност към театъра в него, с малки изключения. Les échanges culturels entre les pays. Et demain nous donnerons la parole à des artistes, à des gens qui sont aussi des символична публика и на първата от двете сериозни дискусии, активна и любопитна като компенсация. Темата културните системи в Европа, трудности и проблеми. Да разговаряш на живо с Робера Бирашет, обявен за бащата на децентрализацията на френския театър, е уникална възможност. Години наред той оглавява дирекцията за музика, драма и театър към Министерството на културата на Франция. После се отдава на научна работа и на другите си професионални ангажименти като журналист, есеист, публицист, писател и драматург. Сценарист е на филма Казанова, режисиран от Федерико Фелини. Може да говори с часове за френския театър и реформите в него. Реформата във Франция. Голямата базова реформа бе осъществена веднага след войната. Нейната цел беше държавата да се намеси от този момент в театъра. Нещо, което до тогава не се правеше изобщо, с изключение, разбира се, на Комеди Франсез, който беше нещо като градина на държавата. Първото решение беше да се създадат нови институции с две водещи идеи. Децентрализация, вследствие от която извън Париж вече имаме около 100 създадени такива театри. Втората идея бе за демократизацията. Тоест, как да осигурим влизането в театъра на по-голям брой хора. Без да звучи политически, театърът бе буржуазен факт до войната, тъй като бе концентриран в частните парижки театри, които функционираха като търговски звена. Факти, вероятно познати на тесен кръг български специалисти, което не може да се каже за сегашната система в управлението на френските театри. В деня на тази дискусия в Народния театър Иван Вазов репетираше френски режисьор, а в Комеди Франсез – български. Специалистите на тази маса познаваха и добрите, и лошите страни в управлението на театъра. И във Франция, и в България. От Запад строеше оптимизъм, въпреки всичко. От Изток повяваше мрачен песимизъм, както обикновено. Мисля, че доста самонадеяно е да очакваме, че точно такава проява може да форсира някаква промяна, защото промените се базират на много по-сериозни неща, като финанси, като реални възможности, ако щете и чисто социални проблеми, които възникват при всяка промяна в театъра. Този песимизъм не е типично български. Аз го забелязвам във всички страни на Източна Европа.
има толкова големи промени в навиците на публиката, във влиянието на телевизията. Хората прекарват 4 часа на ден пред телевизора според статистиките. Вече се забелязва, говоря за Франция, огромен спад на кредитите за следващата година. Икономическата криза съвпада с идването на власт на либералите. Говоря с американски понятия. Положението се утежнява и хората са разтревожени, защото не знаят докъде ще се стигне. Но мисля, че сме длъжни да се справим, всеки с каквото има. Самата реформа целенасочено като общо, тя закъснява. Дали трябва или не трябва, това е въпрос на дискусия. Но когато ти тръгнеш по собствен път, собствена идея в разтъвеше на твоя театър, в желанието ти той да бъде лидер, мисля, че това ще бъде най-добрата реформа. Където женщина поиска от жената в танца, тя да води тангото. И така, лакът идва и какво правим? Французите тестват драматургичния текст преди да поеме пътя към театралната сцена. Автори и актьори без костюми и грим на гол подиум в рамките на около час трябва да докажат, че в него има живот и да му дадат зелена светлина. Голямата среща на балканските писатели-драматурзи, определена от Франция в Русе, показа корените на взаимното привличане. Гарата наистина трябва да се почисти. Нашият център се казва Къщата на Европа и Ориента. Разбирайте, Ориент е като много широко понятие. За нас той се простира от Балтийските страни до Кавказ, така че това не е Европейският Ориент. Фокусът ни е върху различните езици, но на малките страни. Сред тях не е руският, не проявяваме интерес към Русия. В тази къща имаме книжарница, библиотека, център за преводи, интерактивна мрежа, също театрална компания, тъй като аз съм театрален режисьор, издателство и зала за алтернативни дейности. Иде лак! Скитниците отново излизат, препъвайки се от бързане. Българските имена, които Доминик Делмьо произнася прецизно и правилно, очевидно се чувстват комфортно в къщата на Европа и Ориента. Теодора Димова и Христо Бойчев. Бременно момче от дълбоката провинция се качва влака и влиза в първото купе до Кенефра. Общо взето аз се мъча да създам винаги истински човешки образ, а не да напиша образа на грека или образа на французина или образа на българина. Пишеш образа на нещастния или на щастливия човек и просто човешки характер и човека си го прави актьор, щом е добър. Скитниците пак се връщат неохотно с куфарите в чакалната. Това, което ми харесва в писането на Бойчев е, че е съвременно писане, но то също е част от вчерашното писане и може би от утрешното. Мисля, че Бойчев ще остане като интересен и важен автор. Не зная, бъдещето ще покаже, защото той твори в една неопределеност и е необходим за времето си. На мен много ми допада и харесва тази чувствителност. А що се отнася до Ориента, не бива да се страхуваме, защото всички имаме нещо от изток. И то е красиво. О, не! По-добре е вместо скапани американски сандвичи да едем ковна. Не, възможно милиони мухи да се лъжат. Тъпчете се от скука, нали? Така е на граница. Всички сме на границата и винаги ще сме там. Какво искате да кажете? Границата предстои и след като я преминеш паспортите. Границата на Калинилиев има начертан маршрут към театралния фестивал в Авиньон до година. Преди това Александър Чубанов, който е преводач на пиесата, ще я постави в Ловешкия драматичен театър. Калинилиев е един от най-превежданите български драматурзи. Дай Боже да направим един много хубав спектакъл. Много близо до мен и до вълшебствата, които аз съм си поставил в тази пиеса, до тая приказка за границата. За сега имаме няколко много сериозни заявки. Значи аз сега започвам да забелязвам как работи Александър Чубанов, който аз познавам като хореограф от едно време. Той е много рефлективен, много дълбок. Той е режисьор и то сериозен, много добре работи, много бързо продуцира с актьорите.
Не мога по-тихо, възбудена съм. На удоволствието от една жива драматургия, актьорски действаща. Господине, можете ли да ми посочите пътя за Унигистан? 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 Да. Моля? Унигистан! Какво? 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 И Етон Назираш се съмнява дали точно той е най-младият съвременен автор на Косово. Но това е без значение, когато говори за мечтата си. Да напише пиеса, която да впечатли възможно най-много хора по целия свят. Директорът на Националния театър в Прищина не харесва много първата представа, която ражда името Косово. Разбира се, че след като аз съм от Косово, повечето от сюжетите ми са свързани с войната, с последиците от нея. Но не го правя, за да станат известни някои факти. Мисията на всяка литература, както и на театъра, ако трябва да обобщя, е да кажеш на хората: вижте, тези неща се случват, а не трябва да се случват. Така че си правете изводи. Пролог. У ле концер Шопен а ла Аш. Или концертът Шопен с брата. Ле публик е аси. Публиката е седнала. Ле бруй абитуел се кал. Обичайният шум се успокоява. Тишина. Le dernier homme entre en costume. Последният мъж влиза облечен с костюм. Une création inspirée de Marc Chagall. Дипломат, франкофон, писател, драматург и космополит по неволя е Йордан Плевнеш. Разделя живота си между Франция и Македония с отсечки до местата по света, където се играят пиесите му. Житейските ситуации, в които попадат героите му и техните характери, са универсални. Последният мъж. Та е първа моя пиеса, написана на французки. Имам един предговор мал. Към първата пиеса, която написах на френски, имам малък предговор, в който казвам, че виждам себе си като един сокол, който лети в кръг и губи самоличността си, своя език. Една фраза на Нина Берберова стана ключова за мен. Тя казва, че по целия свят сега майченият език не е това, което е бил някога. И майчин език може да ни бъде дори този, на който никога не сме говорили. В този смисъл аз потънах в едно пространство на мултилингвистиката, което стана пространство на моята лична несъвършеност по отношение на езика, за която големият френски писател Жак Лекарие казва: Плевнеш пише на варварски френски. Плевнеш пишува на варварски французски язик. Maintenant je sais, il suffit qu'une femme ouvre les jambes, il suffit que je jette un coup d'œil sur son ventre pour savoir si c'est un garçon ou une fille. Quand c'est une fille, je sens comme un orage sur le sexe de la femme, un grand orage. Je le sens très fort. Je ne me trompe jamais. Les filles, c'est comme la mort, je les vois venir de loin. Създадена в Германия свещена земя днес се играе в театъра на Йерусалим, в Кралския театър в Швеция. До година ще превземе и един от театрите в Ню Йорк. Животът е ключ към нейния универсален език. La guerre a toujours suscité de la part des hommes. Войната винаги е предизвиквала у хората отчаяние, но и желание и апетит към живота. Колкото по-трагично е положението, колкото по-близо е смъртта, толкова по-здраво хората се вкопчват в живота, в човешкото, което е останало. Любов, желание, красота. Пиесата е вдъхновена от неща, които са реални и изживени. Това не е фантастика. Жан-Франсуа Преван е сред най-креативните режисьори на Франция. Пиесите му се играят в цяла Европа. От няколко години е директор на театралния фестивал в Блай, близо до Бордо. Директор е на режисьорския сектор на Съюза за авторски права. C'est que il faut que les auteurs comprennent. Voilà,
Авторите трябва да разберат, че режисьорите също са автори, но автори на своята собствена концепция за спектакъла. Тук често се наблюдават двусмислие и недоразбиране от страна на авторите, които мислят, че режисьорът се приема за автор на спектакъла. Това не е вярно. Един театрален спектакъл е творческа сплав, в която може да съжителства творчеството на много автори. И ние, режисьорите, претендираме да имаме авторско право само върху тази концептуална част, без да засягаме правата на автора върху текста. Какво ще кажеш по въпроса, Мохамед? Мисля, че има много ясна и отчетлива демаркационна линия и режисьорът, който ме изненадва, е този, който въвежда радикални промени в текста. Че не е този, който върви с текста, а този, който преобръща, преиначава и влага нови елементи според въображението си. Не бива обаче да има качествена промяна на авторското виждане. Encore moins quand le dentiste et sa femme ont une fille déportée ou l'autre au couvent. Je n'en parle jamais. Във Франция никой не пита кой е Жан-Клод Грамбер. Творчеството му се изучава и в училищата. Втората световна война е темата, която никога не изоставя. Причината е дълбока и много лична. Баща му изчезва в нацистски концентрационен лагер. Пише истории, от които се страхува. Негов съсценарист във филма «Последното метро» е Франсуа Трюфо. Написва сценария за малкият апокалипсис, режисиран от Костас Гаврас. Има две награди Молиер за драматургия и е носител на голямата награда на Френската академия, която рядко се дава на драматург. Трябва да се живее сега, в това общество, в този свят. И трябва да се помъчим да намерим едновременно радост, без да забравяме състоянието на света. Защото днешните български деца не могат да променят историята. Те не могат да направят така, че комунизмът да не е съществувал. Те не могат да направят така, че да не е имало Втора световна война. Не може да се каже. Щеше да е хубаво, ако не бяха ни заробили турците. Ако ги нямаше съветите. Ако я нямаше Втората световна война. Но всичко това го е имало и днес е техният ред да се опитат да живеят. Ако търсих автора, който да ме вдъхновява, това щеше да е Чехов. Той не е казвал нищо специално, освен това, че трябва да се живее, трябва да се работи, трябва да се опитаме да бъдем щастливи. Aujourd'hui, pour eux, c'est leur tour d'essayer de vivre. Mais qui aime aller chez le dentiste Charles? Qui? Последният текст на пиесата «Към теб, обетована земя» Грамбер лично предоставя за превод на български на Александър Чубанов. Очакваме я в Русе за второто издание на фестивала. Петото колело на каруцата беше темата на втората дискусия в рамките на фестивала. Зад заглавието прозираше въпросителен знак, но европейският слоган на 2008 «Единство в многообразието» събра доказателства за своята жизненост. Мисля, че за един режисьор е по-лесно да работи в институционализираната система на Румъния, колкото във Франция. Във Франция си субсидиран като режисьор в компания. В Румъния театърът е субсидиран, а ти си платен като гостуващ артист, който си изпълнява проекта и си заминава. Проблемът е, че в Румъния институцията е все още затворена към новата драматургия, към многопластовата драматургия, към всичко, което е далече от традиционния театър. И затова е трудно да наложиш собствената си дума и собствения си текст. Във Франция проблемът е, че работейки в малка компания, един млад режисьор трябва да организира всичко сам, да полага много усилия, свързани с организацията, и му остава много по-малко време за творчество. Но мисля, че във Франция ти си окуражен да ръководиш сам, да вземаш съдбата си в свои ръце. Разликата е езика, за мен основно. Иначе хората, театралите, хората на духа са еднакви. Механизма не ме интересува. Дали ще влезеш, дали ще подпишеш договор, дали ще ти платят 2000 евро или само 1000, или във Франция пък е съвсем друг механизма. Това за мен не е важно. То е насетне. Важното е общуването. Това е интересното. В България все пак е по-лесно. Много по-лесно. Има един тестамент на един свещеник келтски. Има едно житие на келтски свещеник, в което се казва:
На Балканите аз открих измерението на едно историческо житие и ще напиша на неговия гроб. Умря от дълго и късо, от тясно и широко. От тия четири измерения се състои целият живот, независимо къде сте. Може да сте в мансарда в Манхатън или в скалната църква край Русе. Може да сте навсякъде. Духът, който носите, той не познава граници и ще ви надживее. И той ќе ве надживе. Компания ме семейка. Духът на фестивала в Клермон-Феран пристигна в Русе с филмовата програма. Той прекоси без проблем времето и пространството, но езиковата бариера успя да прескочи малка част от публиката. Подборът на късометражните ленти следваше линията за всеки го по нещо. Тази година българското присъствие беше доста слабо. Бяха представени само 12 филма. Предни години сме гледали доста силни български късометражни филми, два от които донесохме. Прословутият консерв филм, освен всичко, получи и наградата на публиката, което за Клермон-Феран е огромно признание. Авторът на проекта, режисьорът, българинът-французин, виновникът за този фестивал, който опита по-много и от меда, и от жилото на реалностите в родния си град, твърди, че хората, които гостуваха на русенци в рамките на 3 дни, във Франция не могат да се съберат на едно място за цяла година. Ще ви дам пример. Авиньон ОФ е една асоциация, в която има 30 човека, които работят. Значи, Авиньон, който има 1050 представления на ден тази година, 1050 на ден, тя се управлява от 30 човека. Ние тук с нашото ново фестивалче, което е за 3 дни и половина, показа 41, ако мога така да се изразя мероприятие, 41 неща, които са се случили, така свързани едно след друго, 41, си мисля, че с 5-6 човека, но знаещи и познаващи тази форма на организация, може добре да се организира и да се реализира. C'était un moment très émouvant. Това бе много вълнуващ момент. Осъществиха се много срещи. Хората, с които се срещахме, бяха внимателни, любопитни и това беше страхотно. Искаме да продължим. Може би събитията бяха повече и на хората им беше трудно да следят всичко. Всички си дават сметка, че сме назад и че трябва да минаваме по много по-малки пътчета, съкратени, за да можем по възможно най-бърз начин да се намерим в Европа, защото всъщност това искаме ние в Европа, България. Да върви, както се казва така, с ориенталската скорост на Ориент експреса, докато стигне до Истанбул, да хваним един друг експрес, който е европейския, и да се ускорят нещата. Si on vous fera des mustines avant qu'il reste des chansons.